Кампанията Enjoy Sex Anytime Anywhere има за цел да даде гласност на проблеми, засягащи мъжкото сексуално здраве, както и да информира за начините за подобряване на сексуалните изживявания и справянето с проблема, наречен еректилна дисфункция. Кампанията е реализирана изцяло в интернет и включва изграждане на сайт, публикуване на PR материали, изграждане и поддръжка на Facebook страница, банер кампании, Search Engine Optimization и кампании в социалните мрежи. В центърът на всички онлайн активности е поставено изграждането на атрактивен, забавен и неангажиращ уебсайт, който има за цел да информира потребителите по ненатрапчив и запомнящ се начин. Интернет страницата е с нестандартна визия, а реализацията е от вида Single Scrolling Page Site, като комбинация от използване на HTML5, CSS3 и JavaScript технологии прави страницата видима на всякакъв вид устройства. Графиката е авторска и е изготвена изцяло in-house за целите на проекта. Страницата възпроизвежда градска среда, в която потребителят се движи скролирайки в прозореца на браузъра. Визуалният аналог е компютърна игра, в която главният герой трябва да се информира за различни аспекти, свързани с мъжкото сексуално здраве и да разбере по какъв начин могат да бъдат решени проблеми, свързани с него. Информацията се достъпва чрез навигационно меню или така наречени горещи точки – hotspots, разпръснати из сайта. С цел мотивиране на потребителите да се запознаят с максимално много от предоставената в сайта информация, реализирахме кросплатформена игра, изискваща интеграция на страницата със специално създадено за целта Facebook приложение. Механизмът на интеграция е следният. Скролирайки, навигирайки из сайта, потребителите трупат точки, проценти. Събирайки 100%, всеки посетител получава уникален промокод, с който може да участва във Facebook базирана томбола с награди. По този начин, посетителите на страницата са допълнително стимулирани да се запознаят с информацията, комуникирана в кампанията. Кампанията Enjoy Sex Anytime Anywhere е изготвена изцяло от екипа на нашата дигитална агенция. Това включва всички етапи по реализацията, включително креатив, графичен дизайн, техническа реализация, промотиране, Facebook интеграция, Search Engine Optimization, копирайтинг и медиа планиране. За финал малко статистика. Към момента сайтът erekcia.com е най-успешният в конкурсно отношение български проект. Той беше оценен в десетки международни конкурси и листнат в множество шоукейс директории. Интернет страницата стана първият български проект, печелил смятаната за интернет аналога на наградите Оскар – Favorite Website Awards, както и не по-малко престижната награда Awards. Сайтът беше отличен с наградата за графика и дизайн в конкурса на Българската Web асоциация. Посещенията в рамките на двумесечен прозорец с нулев бюджет са 122 345, като средното прекарано време е над минута и половина.